Здравейте хора, аз съм Дани БГ и спокойно няма да играем на Майнкрафт. Просто пробваме новата програма за снимане, за да видя как ще върви FPS-а. Дали ще снима хубаво, защото Mobizen биваш си, но не чак толкова. Нали, затова поисках някаква друга програма. Просто не ми хареса чак толкова. Мога ли това да играя? Окей. Само за да пробваме как ще върви играта, след което ще разгледам клипа и ще го кача. Мисля, че може да правиш... Окей, не става. Окей, тогава ще си вляза в моя world. Това не е някакъв клип на Майнкрафт, спокойно аз просто си избрах си някоя игра и точно Майнкрафт, защото отгоре показва FPS-а и затова. О, фак и дъжд. Окей, явно вали дъжд. Само за да спея това. О, шит. Така е малко по-добре. Добре, ще оставим на 20. Не става на 20. Пак е шумно, хора. Чувам. Така. Така е перфектно. Така. Аз ще прегледам клипа. Когато го направя, нали ще го прегледам. И след което ще видя дали е добре. Просто това е тест, спокойно. Не е някакъв клип. То си е клип, спокойно. Окей. Тук какво е станало? Няма значение. Тук мога също да се сложа една вода като асансьор. Дали ще е добра идея? Не знам. Аз значи не мога да спя, нищо не мога да правя. Дори не мога да го паузирам клипа. Затова е... Не знам. Просто вие ще кажете отдолу в коментарите дали ви хареса с тази програма. Лагва малко. Или да снимаме с старата, или да продължавам да виждам още подобни приложения. Не знам. Добре, аз сега не мога да спа. Не искам да излизам. Не ми се излиза. Окей, тогава ще направим нещо друго. Ще вземем малко печки. 3, 4. Добре, 4 стигат. Ще направим ето така. Ядам се. Не става, окей. Да се качиме горе. И да наслагаме малко печки. Лесно е. Ето така. Айде още 2. Готово. Слеземе. Видим времето. Няма. Окей, хора. Може това да е от клипа. Съжалявам, че е кратък, но само за да видим как ще изглежда. И да. Теги сони тя да се пекат. Чай не тя. Окей. И tada, хора, това беше от мен. Абонирайте се за мен. Харесайте видеото
Но ако ви е харесало и ще се видим в следващия епизод. И между другото станахме 14 абоната. Благодаря ви и ще се видим в следващия клип. Shit. Bye bye.